В първия изигран двубой от програмата Спортинг победи Казански с 3 на 1. Галерия се наложи над Фурит с 4 на 1. В най-резултатния матч The Company победи Рос на Поляна с 6 на 3. Пълен запис от матча ще може да видите в предаването Зона футбол, което ще се излъчи в четвъртък от 20 часа и 45 минути и в петък от 10 часа. Августа разгроми Антиконти с 6 на 1. Някои от срещите в деветия кръг бяха отложени. В класирането до момента първи и втори с равен брой от 20 точки са отборите на Железник и Dream Team. Третият The Company с 19 точки.